60 милионен бюджетен дефицит по трите агроекологични мерки от програмата за развитие на селските райони. Така производители от Националната биоасоциация формулираха най-големия проблем, пред който са изправени и заплашиха, че планират да излязат на протест. 214-та от стария програмен период, 10-та и 11-та от новия програмен период. В резултат на този бюджетен дефицит не се приемат заявления за биопроизводители през 2017 и 2018 година, или по-точно през 2017 година бяха приети подусловия, и това е третия проблем, който трябва да формулирам. За приетите подусловия заявления от земеделските биопроизводители през 2017 година не са изплатени. Получаваме писма от Държавен фонд земеделие, че няма да бъдат изплатени поради недостиг на средства или бюджетен дефицит, да го кажем така, проблема. Припомняме, че през 2017 биопроизводителите протестираха отново заради липса на средства. 3 дена протестирахме, в резултат на което беше съставена работна група. Това беше при служебния кабинет. Крайният резултат е, че Министерството даде съгласие и промени заповедта си. Тогава имаше заповед отново да не се приемат нови заявления за биопроизводители. Даде съгласие да бъдат приети заявленията под условия. Нас напринудиха да подпишем декларации, че само при условие, че има средства, тогава ще бъдат изплатени компенсаторните плащания. По думите на председателя на биоорганизацията Слави Трифонов, има няколко причини за формиране на бюджетния дефицит. Има разписана програма за развитие на селските райони и извън тази програма се приемат предложения, които спомагат за източването на тези мерки. Тези предложения се правят и Министерството не взема предвид, че все пак основният документ е разписана програма и тя трябва да бъде изпълнена първо, а не разни предложения за нови схеми. Тези нови схеми се явяват извън бюджетни разходи, непланирани бюджетни разходи. И те доведаха до 60 милионния бюджетен дефицит. И ако трябва да ги повторя, това е сеитбообращението, това е приема по време на годината, което не е така съгласно наредбата, на нови биопроизводители, за да могат да кандидатстват по мярка 4.1, и на трето място схемата с гъските. Биопроизводството не може да съществува без подпомагане. Разходите за един стопанин са огромни, оплакаха се браншовици. Ние плащаме на сертифициращия орган, това е който удостоверява, дава ти биосертификат. Всички в България са чуждестранни фирми, почти всички, само една е българска, и те работят на европейски заплати. Това е много скъп разход за нас. Втория голям скъп разход е лабораторните изследвания. И трето, ние не поддържаме продукцията по химически начини. Ние, ако успеем да я поддържаме, поддържаме само с биопрепарати, които наскоро изчислявах, примерно при черешите, са от 24 пъти по-скъпи от конвенционалните препарати. Петранка Гагова е биопроизводител от региона на Велико Търново. Отглежда биоплодове, малко зеленчуци и птици. Тя е един от земеделските стопани, които чакат плащане. Аз съм от най-засегнатите, от пионерите, нали, които е изтекала 5-годишния период на мярка 214 и не мога да вляза в мярка 11 сега, което ме поставя пред дилемата да бъда или да не бъда. Въпреки всичко ще положа максимум усилия да остана, защото аз съм разбрала, че това е Бог от дар Божи, нали? И че трябва да продължа да работя. Убедена съм в това. Имам идея и слугувам. От биоасоциацията няма точни данни колко производители са засегнати от отказа за плащане на средства. Междувременно в края на миналата седмица Фонд Земеделие информира, че са преведени над 9 милиона лева по мярка 10 – агроекология и климат. Осъщественото плащане по мярката за кампания 2017 е за 1286 животновъди, които са заявили единствено подпомагане по направление опазване на застрашени от изчезване местни породи, важни за селското стопанство.